Costa, ahora sunt frățe arbeienis. Coșpre, mă! Ще хорим на един кръст. Миналото видео се провели, защото видяхме горски и трябваше да тръгнем от бягане на гъме. Ами да, хоро. И затова сега правим друго такова същото. И да се получи. Е, да. Ще се видим след малко. Чао. Ще се видим, когато стигнем на кръста. А, не, не сме. А, хора, просто ще снимам. Да. За какво снимам? Аз снимам тия лапта. Добре, че е. Ей, полека да не го усъпиш. Ай, снимай там и ой. Ето, какво? Да, на мен аз му дръша ми. Да, бе. Ей, ще мати. Ти ни дръша. Ще мати му като стоя на ръце. Бягайте. Бягайте, стой. Давай. Хора ми, що това стоя на ръце. А, си кир. Не мога повече. Чакай, че се обича. Хора. Дай. Дай. Ът. Аре. Ът. Ама! Аре! Хора, намерихме спукана топка и ще я пускаме от скалите. Ярай малко е! Ще пускам тази топка от скалите! Не малко е! А, остави ми ръка, той! Ай, хора! Хора, той се прачи! Хора, с ръка се бия! Ай, дай ми ръката! Вижте, вътре няма топка! Вътре няма топка! Чакай, Марти, снимай ме! Снимай ме! Арда, бъка ме лоши бута! Вижте, там хора някакъв не хора. А? Дай! Дай му газ! Само Марти! Сега ще отворя в църква. Давай! Не де, бе! Да, да, да! Някой друг дом. Чакай, Марти. Много далече. А, далече? Да. Ей, нашето ще го стига от плечата. Ау! Не е море. На мене? А, не, на мене. Е, добре, на плечата. Това не го. Али не го потеря, да? Няма? Е, свърли го. Е, сваркай. Бегай! Вот так. Е, откачен. Е, пьяницо! Давай! На ти пьяницо! Папа и чура! Бегаме, хора, бегаме! Вижте там някакъв човек. Аз сега е толкова плашно, ако отгоре с кола. Той я снима. Не мога да снима. Аз не мога да снима, баба. Не мога да стей за малко ли. Брат. Дали снима? Да снима. Хора ще ходим. Ама ще спирай. Е там. Дай на пауза. Без да исках спрах на пауза. Ето е реката. Дай на дръжа, ма. Дай. Бегаме, сега случайно да не дойде от нас. Е, дай да моите да прави. Може и да ни бира къде отиваме и да идва след нас и ни... Чето и никой не вас е бъд! Гряз, гряз, гряз. Чето и никой не вас е бъд. Гледайте хора, скалите ни. Ето, доста бързо. Сега горшките да са там горе. Аз няма да мърна. Аз не съм първи, аз съм последен. Аз съм първи. Аз съм първи. А-а. Най-големи от първи. Да. Значи аз съм първи. Гледайте хора. Ала? Гледайте. Но, имам слабо батерия. О, не. Дай. Ай, ме хора, ви видя. Нали? Не имам да ги видя за просто. Да. Нищо, аз да ги видя. Гледайте хора, тук е някакви... Драго. Тук хора са правили злато на времето. Да. Тук са търсили злато в скалите и там са го изработвали. Гледайте къде е камерата камъни. Ако ги виждате. Много злато.
Откатай. Тихо, тихо. Тихо. Няма че вода. Лежат тук тези хора, някакво къща. Е? Гледайте. Ето го и нашия кръст, ако го виждате. Я, ама тук път няма да викам. Добре. Гледи. Дай, бе. Няма. Ай. Отмотре пак са хора. Бе, снимай мъка. Да, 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 да. О, добре, да, да, не го е. Да, да. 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 Да, ай, сега ще починим там, горе. Гледай, какво голям хана хора. Снима ли е, Виктория? Снимам. Да, но да не са. Ето хора, тя от сини. Да. Ние гледахме по това време вкъщи на хутора на Петя Пет. Що ни снимахме? Чакай, че има Печо. Ето минавам. Ала. И горските там минаха по ней път. Да, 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 там. Чакай, чакай. Ей там хора, ей там, една пенка, дето идате, една червена кола, ако я видате, аз ви е моето гадче. Ето кръста, стигнахме, там на скара. Ей там горе е хора. Дяхме през малко горски. Аре! Хора, седнахме да починим малко. Горските. Къде? Ей, там на нивото. Зелено и червено. А, но е трактор е просто. Хора, ето селото ни. Чекай, ти е заковано. Да. Да, благодаря. Вижте къде са камите, приятели. Къде? А? Точно среща. Ага, и там. Само някой да се оглежда за горски. Иди са, иди са, иди са! Ей, ама може да дори оня пламен. Оня, бе. Не, зато на другия. Не, чип. Другия. Дето пази скалите тук. Дето зато. Е, защо иска да ги пази? Защото са негови дал е 7000. Де, бе, ще стъпиш? Чакай, бе, как ще ги купил скалите, бе? Ето, купил... Зато. Ще го взята част на скалите ли, бе? Да. Ето се натъпа, бе. Хора, ние ще слизаме вече. Защо, бе? Аре, ти имаш, бе. Е, там има някой. Бегай! Бегай! Да! Хора, ме тапя сок. Нали знае, че съм ме тапя? Не, не. Да, да, ще... От тук аз мигам. Е, тук мога да ми мамам и че може да падни. О, хора. Хора. Ето. Добре.
малки. Аз си казах да не можеш. Как съм ли малки нещо? Малки, добре ли се? Как съм ли малки скали, бе? Да те изнасили. Къде у него е? Къде остана у него е? Къде остана у него? Айде! Ето, ето го идва! Айде! Може си! Аре, Марти! То с мен пак падна! Само как падна надолу. Кажи ме. Гледай го хора. Ето. Зумна го. То си идва по пижама, хора. Хора, това не е пижама. И кога ти на джубове? Да. И хора, ще прикусвам с какво. Не, не. Що? Ай, още един. Ай, още имам. Да, хрен. Къде ще ходим сега? Ти пъща ни дълго, бе. Хора, ще прикусвам с какво. Абонирайте се за мен. Надяваме се да ви хареса. Абонирайте се за... Фрецер Веге. Фрецер Веге. Оставете по един лайк. Оставете по един коментар. И чао. Се видим до другия клип. Чао. Чао и от мене. Чао. Да ми го едеш чао. Право.